Здравейте, аз съм Бистра и сега ще ви разкажа малко повече за предстоящото пролетно равноденствие. Знаете, че има пролетно и есенно равноденствие, зимно и лятно слънцестоене. Това са 4-те основни точки, съответно на равноденствията, когато денят и нощта се изравняват, а на слънцестоенията, когато е най-късата нощ при Козирога, зимата и най-дългия ден, и съответно обратното. Най-дългия ден и най-късата нощ, това е юни месец, когато започва зодия Рак. 4-те кардинални зодии Овен, Рак, Везни и Козирог бележат началото на тези моменти и те са важни. И тъй като предстои тази година, съвсем скоро, пролетното равноденствие, това се случва още на 20 март, обикновено е на 21, тази година започва от 20. Това е момент, в който започва новата година. Започват всичко, което сме правили до сега в различните зодии, защото всеки период, всяка зодия от годината има своя смисъл, своето значение и се работи върху конкретни теми, както в психологически, емоционален план, така и в физически, върху органи, върху системи от тялото, също така и в йогата се работи в определени части на тялото, тъй като в медицинската астрология всяка зодия е свързана с нещо. Рибите като последен знак са свързани с стъпалата, с най-ниската част, затова и позите там са най-близо до Земята. И след това отиваме в 0 градуса Овен. Това всъщност е пролетното равноденствие. Започваме от начало, целият цикъл от 12 зодии. Това е важно, тъй като от Овен до Везни, следващото равноденствие, до 21 септември, това е период, който е дневен, така наречен. Това означава, че това е възможността съзнателно да работим с моделите, които се проявяват. От Овен до Везни. След това от Везни до Овен, следващото от равноденствие, но намаляващо вече, деня намалява там, а тук започва деня да се увеличава. След това от Везни до Овен, когато светлината намалява, дневната светлина съответно, денят намалява, тогава почват да излизат подсъзнателните модели и нещата, които каквото сме изработили, започва да се проявява и там можем по-скоро да наблюдаваме и да се учим. Докато сега, от периода, който стартира, повтарям, 20 март нататък, вече имаме възможност да гледаме и да действаме във външния свят. Те ще започнат и да се случват много събития външни. Овена е знак на действие, знак на реакция, знак на правене на нещата и започваме новата астрологична година, астрономична, астрологична, с Овен и с равноденствието. Ако това видео ви е харесало, аз се радвам да споделям видеята си с вас. Можете да видите други мои клипчета ето тук.